Те сега почвам аз да пия, това е първата ми официална песен. Аз съм валил рапа, тука не знам какъв е този бит и аз не знам какво приказвам, обаче за той няма за хората намразвам. Аз съм големия рапър, да, хе-хе. Уред, не, аз съм срах още от началото, ама нищо, давай, оставя го те, давай, продължавам да пия, значи. Мога ли да го кача в YouTube? Давай, да. Добре. Ма няма да съдиш. Не. Добре, свалям си шапката на глата, нищо че 30 градуса. Днеска съм отишъл пеша да си купя 6 закуски, взех си още една. Ей така, имам една чаша празна, да. В нея си сипах малко сок. Телефона на деца записва видеото, са казва хубот. Аз не съм слон, ама нищо, че съм идиот. Тук всичките се догират нон-стоп, аз пък ям боб. Всичките рапъри пеят за наркотици, аз пък съм боса, имам много големи цици, ям 5 микици. Ходя по терици. Рапирам като конфуци. Много яки. Много садна. Аз вече съм саднах тин, така, ама мога тия ми първата песен. В смисъл? Да го кача в YouTube и да правим. Ще да, както искаш. Аз съм зариф. Не. Нали няма да мрази? Не. Ама и ти се чуваш как казваш, да бе. Ами ако ако не те бърка. Ама ти ме бърка ли? Не. Добре. Се ми тая. Значи, това е моята първа песен, аз съм бай бав. Мой да съм дебил, ама съм много корав. Не е важно да си здрав, дали си болен или щастлив. Не е вярно дали си див. Питаш се ти за какво го правя аз. Аз ще ти кажа, че и аз не знам май на бас. Тук в живота става все по-трудно, 2020 хора, времето е много мудно. Имам чашка, имам самка, имам и още една. Ама аз съм боса и газ съм пушил трева, ти си бил на една или на две. Аз пък съм big the biggest, имам брауншкин бе. Имам две маде. Пея без уше да ма и бе. Кифети ми са, Значи, отношението направо на човека му са плачи. Който е пияч, аре, който не крачи. Тук песента става все по-зре, защото аз просто не знам за какво говоря, разбирате или не. Става въпрос, че аз съм много прост, а пък този дет е пуснал той, иначе е някакъв дъбос. Тъс песен я правя за всички мои федови. Ама не знам какво пея аз. Ама нищо пея нещо и се старят ти важното. Его да рекаш, ще става рапър ти ми първата песен. Значи, да. Ние го снимаме сега. Ама то ще го качаме в YouTube. Да няма в YouTube. Ама добре. Значи, това е част от песента, разбирате или не. Който е голял, значи има горамшкин бе. Който не има още много да яде. Не става въпрос за интелект въобще. Става въпрос за Господа или не. Ще те изключи. Все едно, че има влак. Все едно, аз познавам един дет повика трак. Той е